Добър ден, аз съм Денислав Дианов Енчев. Сега ще играете с мене Майнкрафт. В първия епизод нещо не стана клипа, затова сега правя нов. Сега ето вижте, тук имам патица. Тук имам... някой да не избяга от кашула. Както и да е, сега да се качим горе в моята къща, да ми я видите. Не знае, кой знае кой, ама пак дава. Вършиме работа. Малко... Антай. Сега... Навънка е светло, ще отида да видя какво става. Аз не съм от най-добрите на Майнкрафт, но пак набила. Аз съм на второ място. Така казва поне братовчет ми. Брат ми, да обърках се. Сега... сега ще се спусна от тази рампа. Съжалявам, че киках, но малко съм хримав, така че ще ме извините. Така. Аз се спускам. Сега ще видите, че не мога така. Ето. Сега ще ме видите, аз съм с оригиналната версия. Толкова се старах от maybe 2 нощи, 2 дена да го направя това цялото. Но беше пълна барака тази голямата къща. За нищо не ставаше, ама вече чат-пат се оформя. Казах ви пак, аз не съм толкова много добър, тъй че ще ме извините. Така. Вие, ако играете в Майнкрафт, тази игра е толкова яка. Може толкова се забавлявате вкъщи, като някой да правите. Нашо тук. До 3 часа. Маш? Нищо да аз да се включвам в клипа. Ще имам клипа. Баба ми сега ще се... Обаждате черна станция. Да. Да, айде стига ви толкова. Айде пуснете да го чуя. Добре, и от мене край. Ако ви хареса този клип, палец нагоре, ако не палец надолу, чао!